Аре, готов ли си? Не, стой. Чакай, кажи ми как да си крафтвам пакове. Това картите. Open Packs. Как да си купвам пакове? Бойпакс, там шопа. Аз колко имам монети? Как да сега монетите? То ти пише. Аз имам 0 човек, трябва да спечеля. О, аз си направих карта. О. Едно. Какво става, хора? Ние сме партия Animals и днес ще Да. играем на Hearthstone. Да, едно в едно. И аз имам само мейдж. Що вчера почна. Да. Що не? И аз ти игра с мейч, както виждаш. Не Ако виждам. виждаш. Добре, ще видиш. Зарежда ми пада капсет. Да, мога. Jaina versus Jaina. О, аз взех екстра карта. Между другото. Каква? Така. 4 карти ми даде. У мене. Да. Това не е екстра карта, аз съм първи. А не, аз съм втори, бе. Опа, идеалната карта, човек. И аз имам идеалната карта, да кой. What the fuck? Чакай малко. Консейде, какво е това консейде? Да я знам. Това е за предаване. Ага. Да се предадеш. Чай малко, защото нещо ми бъгва графиката. Това защото сме на друг мап. Добро утро. Оба гамърлок, сериозно ли? Та шитня. Какво правиш са? Нищо? Ми дай ентърн. Цъкнах го. Не си. За. Да го цъкна, да. Ево. Имам на какво доказателство, че си спамих мишката като идиот. Гледаш ли са? Да. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Fuck you. Много обичаме е така в началото, да си го използвам. Да. Вярно ли е? Ма знаеш, че и аз я нямам тази карта. Не, шегувам се, аз имам... Къде издека? Добре, това ще си го запазя. Това ще стрелям малко. Виж колко карти имам, човек. Да, ма, Това. Много си просто. Добре, то се видял, че... имам карта само от 4 мана деца. И аз съм така. Имам 4 от 5. Ама аз имам много яки карти, човек. Ти на мен ли го кажеш? Аз имам... Таунт, и който бие по... бие по 2 демидж на всички. О, смятай какво прави. Али, не дай, моля те, бате, моля те. Опа. Почнахме файт. Между другото, аз имам доста добър мидгейм, в смисъл от 5 и от 4 карти. Али. Ето. Сад. Ага, я пак помисли, това е по-гадно. Сад. Я пак помисли. Това да стига, бе. Това. Ти пак умре. Какво? Не знам какво да Това си прост, бе. Не четеш ли картите изобщо, какво ти правят? Не. Също да прочетах, обаче забравих, че ти не са милиони. Някакъв чарт само. Так. Фак. Лятото, брат, е време. Аре, бе. Али, не дай молят. Опа.
Сапата пак ако ти се паднал ония тъпши, просто няма така тъпоти. Таунт. Имам Fireball. Да знаеш. Таздинго! Правеше. Айде пуши поздрав, бат Георги. Бати идиота. Извинявам се. Добре бе, добре. Хора, вижте го, само как мисли, че ще спечели. Какъв е жалък. Job's done. А че, бийста какво е бе? Звяр. Да, Може. ама веднага не може да се активира или не? Не. Ама бия много демиш, нали? Не. Бате, имам тук някакви карти. They'll never know what hit 'em. Дева, аз съм много тъп бе. Що бе? Мале. Боже, те размажа още от сън. В смисъл, повече да ти набия. Куда ти да е стройна? Ето. Да тъйпа. Аре и пак. Ето. Право, бат Георги. Ти на твоята майка. Бате, така яко ще сваля. Вие си само колко карти имаш, ти колко карти имам аз само. Погледни, пък ти си ползвал и дрона карти. Али, не дай, моля. Де, стига. Ти сериозно. Така и така нищо няма да направиш. Не дей, моля те, извинявай. Какво? Така, аз обаче ще цъкам. They'll never know what hit 'em. Как съм For минимален за the мен? king! Ти Бат имаш Георги. много тести, човек. Аз си го направих. Къстъм опет. Мен само писам за това. Кой ще умре? Ти. Ще видя с колко точно хода ще му да довърши. Така. Кое ти бия? Minion already attacked. Али, не дей. Turn to get ready. А? Не дей, моля те. Саднах. Чекаме. Да, хора, ако виждате Winamp или нещо друго, съжалявам. Аре, бабен! Гледай са, бе. Handle it! Ти ма свали на една патка, човек. Готов ли си? Помога. Влезе в чета. Какво ми влезе? Не, моля те, остави! Не! Остави ме, моля те! Моля те. Аз ще пуша. Искам да пусна една последна карта. Добре, айде. Пускай. Хора, виждате го какъв е жалкар. Много игра. They'll never Али. Нали знаеш, че това няма да те спаси? Нали знаеш, че трябва да ме първо таунта. That minion Да. already attacked. Ще виж. I don't have enough mana. Айде. Бат Георги, готов ли си да мреш? Не. Айде, пуши поздрав. GG. Така ти си. Айде още една или? Айде. Аз пак ще цъкам на Джейна, искам да си усъвършенствам дека. Омага човек, спечелих две карти, които са много яки и мисля ги сложа след това. Jaina! Джейна. Че ми трябва пари, така че ще You asked трябва for да ми it. даш My magic will tear you apart. Ма то така не печелих победи, бе, ти тъпли си. пари път. Ми как печеля пари? Като играеш casual и то като спечелиш ти да, в смисъл, като изпълняваш квестовете. Само така ти дава пари. Тоест да си давам акаунта ти да ми играеш, така ли? Не. Аре, ти поне имаш, ти поне си...
добър в нещо. Али. О, Аз не съм, падна аз ми- не съм като тебе в CS-а. В CS-а съм по-добър. Да. Какво викаш? Падна ми се новата карта, където вчера отворих. Мисля от новия дек. Мисля, да, вчера къде купих. Така. Аре, играй, бе, ти не мога играеш. Чакай. Гледай, О, ма, сериозно ли, бат Георги, сериозно? всъщност този коин трябваше да го пази нещо. Защото... Като примерно ми свърши маната, пускам до това ми дава да се да ми връща цялата мана. Това ти умре. Само това ще кажа. Така. Вече знаеш как ще псувам по хардстоунски. Ти умре мърлока. И на тебе. А не, те са толкова епични. Значи Cookie Buffs BG ме добавя в Skype. Шанс. Арбар Георги, пожи патрон. Бам. Да, ти ме засили. Само 4 демидж съм ти взел, ти пък. Ти ако знаеш какъв чарч, те чака на 6, такова, на 6 мана кристала просто. Ще загинеш. Али, не дей. Чай това колко бие. Това бие 3. Идиот. Taste my steel. Ево. Ти няма да цъкне търн. Аре бе. Не мога бъга ми мишката. Бъгва ти на тебе. Аре бе. Чакай ентър. Бай. Enter ли става? Цъкаш ентърн. Толкова ли тъпо? Да, Бат Георги. Това ще цепа. Ти иска да тя къщата и... Ти умре мърлока, педал. Нека да бъде... Лято. Tadingo. Не, моля те. I don't have enough mana. Браво, аз нямам никакви тантове, сериозно. Чакай ми не. историята. Каква е история, бе? I've got a huge gun. Бат Георги, я си погледни танта. И какво? Колко е добър. Чарч. Аз съм пълен, в смисъл, имам... Трябва ми само да събера 9 мана кристала. О, не дай, моля те. Що е? Само един демидж. Две. Tadingo. Yes. I hope you like my invention. I don't have enough mana. Бах ти. Батите пак. Give that minion a turn to get Да, спамвай още такива мармонти. Чакай, че тук трябва махнем тук 3 песни за всеки човек се ресни листа. Я си гледай това. Това. Не. Прав си. Това. Това. They'll never know what hit them. Job's done. О, не, бат Георги, моля те. Handle it. Job's done. Ти с изключен звук ли си, Да. This one's mine.
Аз тук затварям някакви врати така. Къртя керемиди. Добре. Да, то се сетиха кога да млад. Право бач греши. I don't have enough Не, mana. Какво вземе? Чуят ли се кучетата, Чай ще добре, мут... ма не ми трябва. Ще мутна. Не мутвай, не мутвай. Как ти да не мутваш? Крис, Кажи, не мутвай, що? защото едва да нас чуят. Нищо пак се чуят. Така. Да, скоро правя. Бате, чу се в клипа само едно леко. Бау. Да, само едно леко. Това е тази засилена карта. Яка. Red Leader is gaining this minion. Та застреля. Добре, още няма да си използвам двете тронати карти. Аре биве. Чакай се, ще искам да кой бие повече гейминг. Аре биве, бате, ти си много. Оф, This ще one's ми не mine. спря. О, не дай, моля те. Виж колко карти имаш. Да, виждам. Виж аз колко имам. You call that Айде. И те път твоята майка. Че нека ми пише в скайп. Нека ти пише, трябва ми напад. Dingo! Ако имаш така, разбира се. I hope you like my invention. Опа. О, не дай, моля те. Плюс 2 атак, this turn. Опа. They'll never know what hit them. Не, какво направи? Полиморснах ти и таунт. Браво, бат, Георги. Да, те пак колко много карти имаш. Сериозно. Те бати идиота. Taste my steel! Sure. Job done. Ready to ride. Не. Да, можеш и да го убиеш. Бате. Али. Следващия ход си мъртъв, нали знаеш? Али. Ти още си мислиш обаче, че има шанс. Не дай чек, моля те. Не бъди лош. Ще се опитам. Аре, при нещо. Моето спасение. Не! Не дай чек. Какво? Handle it! Чек да, They'll не never на know победа. what hit 'em. Job's done. Ще видим ако си я заслужиш. С картички. Не ме би. Не! Добре, събрах телефона си.
Играй на медляк ми вземи телефона. Hit it very hard. What you looking at? Handle it! Job's done. Това е. Не! Чай малко. Аре цъкенцата, да нямаш карти. Знам, че нямам карти, ама. Айде, тая ще я вземеш. Какво? Викам ти ще я вземеш тая игра. Hard. Hit it very hard. Мале, сега в момента, ако не лъгнеш, просто... А, не. Късметлия съм. Yes, късметлия съм. Бат Георги, GG. Не, не, не! Дил, Браво. Браво, много си добър. оставихте на колко кръв? На 7. Здраве. Много Хора, добре. надяваме се, нали, клипа да ви е харесал. Което така, дайте едно лайкче, абонирайте се и до следващия път.